Нов рекорд на заразени с коронавирус у нас. 2569 за ден. COVID-отделението във Велики Преслав остана с един лекар и една медицинска сестра. В Пловдив управител на болница се наложи да помага на първа линия. Апелирам към всички колеги, които имат възможности, не само колеги, сестри, дори и санитари, макар че на тая позиция поне сме обезпечени, да подадат една ръка. Още един депутат напуска групата на БСП в парламента. С колко народни представители остава левицата? Вотът за президентския сблъсък Доналд Тръмп Джо Байден се очертава като най-масовият за повече от век. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Втори, пореден ден с рекордни нива на заразени с коронавирус в страната. От утре влизат в сила по-строги мерки. Учениците в гимназиалния курс и студентите минават на дистанционно обучение. Спортните състезания на закрито ще са без публика. Театрите ще работят при 30% капацитет. Много болници имат нужда от помощ. Търсят се доброволци. Ако мерките продължат, ще има и фалити, и безработни, алармират от Асоциацията на заведенията в България. В следващите две седмици противоепидемичните мерки няма да бъдат променени. Това заяви здравният министър професор Костадин Ангелов в предаването Денят започва. С новата заповед се затварят нощните заведения, а гимназии и висши училища преминават на дистанционно обучение. Управителят на Българската народна банка Димитър Радев е заразен с COVID-19 и от вчера е под карантина. С последните данни за разпространението на коронавируса включваме сега Майя Димитрова. Здравей! Здравейте! Все по-утежнена изглежда обстановката с развитието на епидемията и в столицата, и в страната. Минахме 2500 случая за денонощие и тенденцията е нагоре. Процентът на положителните проби е почти 23 днес. Над 2200 са настанените в болница в страната. Трябва да отбележим, че вече внимателно се преценява кой се приема, а останалите остават на домашно лечение. След преценка, разбира се. В интензивно отделение са 145 души. В столицата минахме 1000 заразени за 24 часа. Висок е и броят на починалите – 25 души. Заразените лекари за 24 часа са 72-ма. Най-високият брой от началото на епидемията. Но още за мерките да видим в репортажа. По-строгите мерки не са закъснели, дори отстрани да изглежда така, смята министър Ангелов. Мерките, които наложихме с моя заповед от вчера, са резултат на вслушване в мнението на всички професионалисти, които са отговорни за вземането на това решение. Очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. При промяна на ситуацията, мерките все пак могат да бъдат ревизирани. Нека да бъдем реалисти. Тази система като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. Изключително остър е недостигът на медицински сестри, напомни председателят на Асоциацията на професионалистите по здравни грижи. За да има кой да работи, тя настоява за стартова заплата за сестрите в размер на поне 3 минимални заплати. Трябваше заплатите да бъдат драстично вдигнати, като израз на отношението на държавата към нашата професия. Оставката на директора на столичната здравна инспекция Данчо Пенчев не е свързана с освобождаването от карантина на премиера и президента, според министъра, който преди два дни я прие. Подадената оставка е личен и той ще остане такъв. Предстои да бъде обявен конкурс за нов директор на инспекцията.
Увеличаването на болните в COVID-отделенията в страната налага спешно да се осигури медицински персонал, който да се грижи за пациентите в болниците. Затова в цялата страна от лечебните заведения призовават доброволци да се включат в работата, за да се покрият нуждите и обслужването на болните. Пример за липсата на лекари и сестри е Пловдивска болница, в която се наложи управител на лечебното заведение да влезе в отделение за COVID-болни, защото няма персонал. Повече информация сега от Златин Бояджиев. Добър ден! Добър ден от Пловдив. Нуждата от доброволци в болниците в цялата страна излезе на преден план след драстичното увеличаване на случаите на заболели с COVID-19. Задължението на лечебните заведения да осигурят нови легла и отделения за лечение на пациенти положителни с коронавирус изисква допълнителен медицински персонал. Това обаче става все по-трудно след месеци, в които лекари и сестри работят денонощно в тези отделения. Вече има примери на доброволци, пенсионирани лекари и студенти медици, които помагат за обезпечаване на дежурствата в болниците. Сега вижте какво се случва в Общинската болница Свети Мина, където всички вече са на първа линия. Управители на Общинската болница Свети Мина вече се включват доброволно в дежурствата на COVID-отделението на лечебното заведение. Миналата седмица той е пуснал обява за търсене на медицински специалисти, дори в социалните мрежи, но за сега желаещи да работят в отделението няма. 6 сестри и 3 лекари биха обезпечили, дори 4 лекари биха обезпечили на 100% работа, така че да не се налага да надработват извънредно колегите, които са в момента. Лекарите и сестрите не достигат не само в COVID-зоната с 30 легла в болница Свети Мина. Дежурствата в другите отделения също не могат да се покрият. Затова по разпореждане на областния кризисен щаб, лечението на всеки пациент се прецизира, за да има свободни легла в отделенията за болни от коронавирус. Апелирам към всички колеги, които имат възможности, не само колеги, сестри, дори и санитари, макар че на тая позиция поне сме обезпечени, да подадат една ръка. Лекарите и сестрите в болница Свети Мина няма да могат да излязат пред лечебното заведение и да призоват да се пазим, както техните колеги в София, защото са толкова малко като персонал, че вътре няма да остане кой да се грижи за пациентите. Лекари от 4 болници в София призоваха да спазваме мерките срещу разпространението на COVID-19. Медиците от Пирогов, Военно-медицинската академия Александровска и болница Света Анна излязоха с светещи мобилни телефони, за да поискат нормален живот и за себе си. По повод това, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: лекарите, медицинските сестри и санитарите отново излязоха пред болниците, защото коронавирусът се завърна с нова сила. Екипите, които спасяват животи, апелират да бъдем отговорни, за да опазим себе си и близките ни. Да не забравяме колко важно е да носим маска, да спазваме дистанция, да сме стриктни с дезинфектанта. От нас зависи да минем на по-лекия път. Веднъж доказахме, че заедно можем да се справим, да го направим пак, пише премиерът. Спират дейността на 2 отделения във Врачанската болница. Това се прави, за да бъде изпълнена заповедта на Здравното министерство и да бъде осигурен капацитет в рамките на 10% от общия леглови фонд. За Врачанската болница са нужни 30 легла. Поради тази причина, със заповед на директора, до второ нареждане се затварят отделението по физиотерапия и отделението за кожни болести. Пациентите с коронавирус в Общинската болница в Велики Преслав да бъдат преместени в друго лечебно заведение. Това предложиха от ръководството на болницата, след като медици масово подадоха молби за напускане. COVID-отделението в Велики Преслав беше създадено преди дни, за да поеме увеличените случаи на заболели с коронавирус в Шуменско. Там в момента се лекуват 8 пациенти, а за тях се грижи само един лекар и една медицинска сестра. Средната възраст на сестрите в болницата е над 60 години, а на лекарите над 70. За мен е неоправдано да го поема този ангажимент като управител на болницата и поради липсата има кадрови ресурс, смятам, че COVID-болните не могат да получат адекватната и качествена медицинска помощ. Риска е както за персонала, така и за останалите болни в болницата. Имаме уверението, че настанените болни при нас с положителен COVID ще бъдат пренасочени в други лечебни заведения. Надявам се да преосмислите молбите, с които сте подали, за да можем да се опитаме да излезем от ситуация.
80% от заплатите на служителите в ресторантьорския сектор да бъдат поети от държавата. Това ще поискат от Асоциацията на заведенията. Днес представители на сдружението ще се срещнат с министъра на социалната политика, за да обсъдят на каква помощ могат да разчитат, след като стана ясно, че отутре всички нощни заведения в страната затварят. Те се страхуват, че мярката може да бъде удължена за повече от 2 седмици. Това, което ние имаме като искане обаче, е да се поемат 80% от заплатата по трудов договор на служителите в затворения сектор, които няма как да упражняват професията си. И тук идеята е директно тази заплата да бъде преведена по техните сметки. Ако стане така, че всички заведения няма да работят в цялата страна, както става ясно сега, към служителите в заведенията трябва да прибавим охранителни фирми, трябва да прибавите почистващи фирми. Там има изпълнители, артисти, диджеи, осветители. Това е една огромна индустрия, свързана цялата с нощния живот. И ще се направят изчисления днеска. И ще входираме в Министерството на труда и здравната политика нашите искания. И към политическите теми, още един депутат напусна парламентарната група на БСП. Параолимпийецът Михаил Христов. Той е осмият народен представител, който напуска групата на левицата в рамките на един месец. Сега от Народното събрание включваме Десислава Маркова. Деси, какви са мотивите на Христов? Здравейте. Мотивите му са, че не приема работата, начина на работа в парламентарната група, не се чувства в колектив и няма доверие в решенията, които се взимат. Всъщност Михаил Христов става осмия депутат за последния месец, който напуска парламентарната група, но иначе напусналите парламентарната група от началото на 44-то Народно събрание са вече 10. Спас Панчев и Александър Паунов напуснаха по други причини преди по-малко от месец. Шестима депутати напуснаха парламентарната група, някои от тях и партията. И миналата седмица беше предпоследният. Сега днес напуска и младият Христов. Това, което трябва да ви кажа, е, че днес в защита на напускането на парламентарната група, всъщност това, което се случва по същество след напускането на парламентарна група, е, че тези депутати биват изваждани от комисии, за да бъде запазено съотношението между броя на членове на парламентарни групи и представителството в постоянните комисии. Беше взето решение тези напуснали депутати да бъдат извадени от комисии, които бяха защитени от вече независимите напуснали Атака, както и от един от независимите напуснали скоро Валери Жаблянов. Чуйте го какво каза. Комисиите на българския парламент са парламентарни, а не партийни комисии. И е крайно време правилника на парламента да бъде приведен с съответствие с Конституцията. Не е възможно и не е нормално по предложение на партийни ръководства да бъдат ограничавани компетенциите и правата на народните представители. Когато участието и компетенциите на отделните народни представители могат да бъдат решавани произволно от 2-3 души, които са се озовали на първия ред в парламента, това ограничава и подкопава и с основи българския парламентаризъм. В тази връзка напусналите парламентарната група на БСП казаха, че ще внесат поправки в правилно, предложения за поправки в правилника на Народното събрание. Предстои да видим дали те ще бъдат одобрени. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. Протест пред Народното събрание организираха днес от КТ Подкрепа. Причината – приетите на второ четене от Социалната парламентарна комисия промени в Кодекса на труда. Според тях извънредният труд се увеличава от 150 на 300 часа годишно. Синдикалистите смятат, че двойното увеличаване на извънредния труд от 150 на 300 часа годишно ще доведе до преумора на работниците. Изморен шофьор на тир заспана платното и в него се заби микробус. Трима човека си отидоха, 16 са ранени. Напомням случаи с акушерката, която беше преуморена и преби 4-дневното бебе. Редица такива случаи има във всички сектори. Най-уязвими са хората в производството, като шивачките и още полицаите, пожарникарите, шофьорите, машинистите. Те ще работят не по 8, а по 9 часа. Изходът не е увеличен извънреден труд, а нормално заплащане на труда, смятат от Подкрепа. От това печелят работодателите в момента. Да работят на 2, на 3 места, за да могат да се изкарат прехраната.
Синдикалистите са и срещу увеличаването на времето за сумирано изчисляване на работното време до 12 месеца, разширяването на обхвата на еднодневните трудови договори, отпадането на задължението на работодателя да предоставя топла храна по време на нощните смени. Депутатите от БСП Георги Свиленски и Виолета Желева подкрепиха протеста. Ние сме против увеличаването на извънредния труд. Той е вреден. И затова отново днес ще кажем, че сме против, категорично против тези предложения на управляващите. Промените бяха гласувани миналата седмица в Социалната парламентарна комисия. Очаква се другата седмица това да се случи на второ четене и в пленарната зала. Смъртните случаи от COVID-19 на дневна база в Европа са се увеличили с 40% в сравнение с миналата седмица, съобщи Световната здравна организация пред BBC. Франция, Испания, Великобритания, Нидерландия и Русия имат най-много новозаразени за денонощие. На среща с премиерите на 16-те германски провинции след обед канцлерът Меркел ще предложи затваряне от 4 ноември на всички барове и ресторанти, фитнес-центрове, казина, кина, театри и оперни зали, съобщава вестник Билд. Магазините ще могат да работят при строги санитарни мерки и намален брой клиенти. Затягане на ограничителните мерки готвят и във Франция. Тази вечер се очаква телевизионно обращение на френския президент Макрон, което се тълкува като знак за предстоящи нови ограничения. Според френски медии не е изключено общонационално затваряне в по-мек вариант от полунощ в четвъртък. Промени всеки ден. Един път всички са засегнати, след това младите, на другия ден възрастните, децата. Не знаем на къде вървим. Лекарите и учените никога не са на едно мнение. Чувстваме се малко загубени. Източник на Reuters говори за забрана за напускане на домовете в някои райони през почивните дни, затваряне на магазини, които не са от първа необходимост и по-ранен вечерен час. Италия регистрира 221 жертви за денонощие. Протести срещу новите ограничителни мерки прераснаха в сблъсъци с полицията в Торино и Милано. До безредици с участието на крайната десница се стигна и в Рим. Общественият гняв е насочен срещу затварянето в 18 часа на ресторанти, барове, фитнес зали и кина. Защо не модернизирахте болниците? Защо не назначихте медицински работници? Все чакате фонда за възстановяване, който ще дойде неизвестно кога. Само вас трябва да затворят. Междувременно италианското правителство одобри пакет от мерки в подкрепа на бизнеса на обща стойност 5,4 милиарда евро. Той включва грантове, данъчни облекчения и допълнителни средства по схемите за временно освобождаване от работа. Чешкото правителство ще поиска от парламента да удължи разширените му пълномощия до 3 декември. От днес в страната е в сила вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. Повечето магазини затварят в 20 часа. В неделя ще работят само бензиностанции и аптеки. Чешката полиция контролира носенето на маски. Повечето нарушители се разминават само с забележка, но глобата е равностойността на 366 евро. Турската прокуратура е започнала разследване срещу ръководството на френското сатирично списание Шарли Ебдо. Турция ще предприеме всички правни и дипломатически стъпки в отговор на карикатура на президента Ердоган, която излиза днес в изданието. Турският политически елит заклейми карикатурата като, цитирам, отблъскващо усилие за разпространение на културен расизъм и омраза. 6 дни преди изборите за президент на Съединените американски щати, кандидатите за Белия дом продължават с предизборния маратон. Само в рамките на 2 дни Доналд Тръмп има планирани 11 митинга. В негова подкрепа за първи път самостоятелно излезе и съпругата му Мелания. Зад Джо Байден отново застана Барак Обама. Гласуването по почтата минава при рекордно висока активност, което обаче ще забави окончателното преброяване на гласовете. Нито пандемията, нито сковаващия студ попречиха на привържениците на Доналд Тръмп да се съберат за митинга му в Мичиган. Американският президент за пореден път увери, че скоро темата за COVID-19 няма да е на дневен ред. На 4 ноември ще чуете колко добре се справяме с вируса. Ще видите. Излезте и гласувайте. Трябва да спечелим тези избори. В Пенсилвания първата дама Мелания Тръмп излезе за първата си самостоятелна изява. Тя нарече кандидатът на демократите Джо Байден социалист и подкрепи съпруга си. Доналд е боец. Той обича страната си и се бори за вас всеки ден. За първи път в историята на Съединените щати гражданите ежедневно се свързват с президента си чрез социалните мрежи. Не винаги съм съгласна с начина, по който се изразява, но важното е, че се обръща директно към хората, на които служи.
Байдън обвини противника си в некомпетентност от сцената в щата Джорджия. За последно там са подкрепили демократ през 1992 година. Сега обаче проучванията дават сериозен шанс на бившия вице-президент. Доналд Тръмп развя бялото знаме, изостави нашите семейства и се предаде на вируса. Но американците няма да се предадат. Не се страхувайте и няма да се откажем. Аз няма да се откажа и ще задействам план за справяне с пандемията. Когато Джо и Камала влязат в Белия дом, няма да се налага да мислите за тях всеки ден. Няма да се тревожите за лудостите, които ще кажат или напишат в Твитър, защото ще бъдат прекалено заети да си вършат работата. Над 70 милиона американци вече са гласували на президентските избори в Съединените щати. Това е повече от половината от активността на вота през 2016. Очаква се това да бъдат изборите с най-висока избирателна активност от повече от век. Връщаме се у нас. Топлофикация София ще връща още пари на абонатите след последните преизчисления заради по-ниската цена на газа. Още 7,5 милиона лева ще бъдат възстановени с новите фактури. До момента дружеството е върнало 29 милиона от надвзетите средства за миналия сезон. Отнес се започна и поетапното пускане на парното в София. Първо ще бъде включено отоплението на детските градини и яслите, учебните и здравните заведения, след това и на жилищните сгради. До края на седмицата парно ще имат и административните и стопанските потребители. Решението за пускане на топлото идва след дългосрочната прогноза за захлаждане и среднодневна температура от 13-15 градуса. За да подготвите радиаторите си е важно да направите една проста стъпка. Нека да отворят незабавно вентилите на максимална степен. Ако те са на нула, нека да ги отворят до край, за да може тогава, когато нашите техници пуснат отоплението в съответната сграда, да не се образуват вътре така наречените въздушни възглавници и съответно отоплението да бъде добро и качествено. Ако все още някъде има неприключен ремонт или свалени радиатори от дружеството, съветват да се уведомят съседите и домоуправителя и да посочат дата, кога да бъде пуснато отоплението в сградата. Ако сградната инсталация не е запълнена, за нашите техници това ще означава, че някъде в сградата все още има ремонт. Следователно тази сграда няма да бъде пусната, няма да има отопление. Абонатите, които все още не желаят включване на отоплението, трябва да подадат заявление, подписано от Общото събрание на етажната собственост. Училищата и фирмите, които преминават в онлайн режим, могат да заявят нов график за ползване на топлоенергия. А сега към прогнозата за времето. Акцентите от Ева Кикерезова. Ева, здравей! Румена, здравей! Валежи ни очакват в близките дни. Предупреждение от първа степен, код жълто, за условия за значителни количества е в сила през нощта и през първата половина на утрешния ден в областите Смолян, Кърджали, Хасково, Ямбол и Бургас. Ще има и райони с гръмотевични бури. А за времето през почивните дни, след малко в прогнозата. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова. И отново отвъд океана горски пожари, разпавани от пустинни ветрове, продължават да бушуват в Ориндж Каунти, Калифорния. Стихията наложи евакуация на 90 000 души. Ранени са двама огнеборци. Едно от двете основни огнища е обхванало площ от 48 000 декара. Местна комунална компания призна, че огънят може да е тръгнал от нейн кабел, като предпазна мярка е прекъснато електроподаването на 19 000 домове. Мобилизирани са 750 огнеборци и 14 хеликоптера, но за сега са овладени едва 5% от пожарите. Рете и на спортните акценти. Днес с Тереза Ставрева. Тереза, здравей! Отново Цар футбол. Предполагам, ще бъде водеща тема, гледайки плазмата за тебе. Съвсем правилно предполагаш, Румене. Денят е сряда, но четвъртък наближава. Това, както знаем, вечерта на Лига Европа. И българските представители в турнира ще са акцент в днешните новини. Качество и увереност очаква треньорското трио, което ще изведе червените от своите играчи срещу италианския Гранд Рома. Това заявиха от щаба на ЦСКА преди заминаването на тима за Рим. Другият представител на България в груповата фаза на Лига Европа, Лудогорец, също днес отпътува за Австрия, където пък ги очаква двубой срещу ЛАСК. На летище Варна наставникът на Орлите заяви, че пред тях стои труден противник, но подчерта, че шампионите не са свикнали да губят. Всичко за двата предстоящи сблъсъка след минути в спортните новини.
Благодаря ти и гледайте спортните новини с Тереза Ставрева. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!